даде ми се всяка власт. 28-о утрено слово, 7-ма година, държано от учителя на 24 април 1938 година, София, Изгрев. Размишление. Ще прочета 28-ма глава от Евангелието на Матея. Христос казва: «Даде ми се всяка власт на небето и на земята». Не е добре да бъде човек слаб, не е добре да бъде болен, не е добре да бъде ограничен в живота си. Стремежът на всяко живо същество, колкото и малък да е, се заключава в желанието му да живее. Възгледите на хората за живота са различни, но желанието им да живеят е едно и също. То е божествен импулс. Това е и желанието на Бога да се прояви. Той живее в човека. Следователно, когато се казва, че човек трябва да бъде безсмъртен, това подразбира да стане той божествен. Хората умират по единствената причина, че божественият живот не се е вселил в тях. Затова именно човешкият живот е кратък. На земята човек не може да постигне това, към което се стреми. Например, той не може да бъде щастлив, той не може да разполага с онази сила, с която да урежда работите си. Нов живот е нужен на хората. В какво се изявява новото? В следните думи на Христа: «Даде ми се всяка власт на небето и на земята». Преди да му се даде тази власт, той премина през големи изпитания. И Христос трябваше да се изпита, да се види доколко той е верен на Бога. Който иска да изпълнява Божията воля, непременно се изпитва. Тогава ще му се даде всяка власт. Властта е вътрешен процес. Да имаш власт, това значи да станеш господар на своя ум, на своето сърце и на своето тяло. Само така, каквото изработи човек, ще бъде разумно и добре направено. То ще има предвид самия него и неговите ближни. Всички искат да бъдат умни, богати, силни. Силата на човека се определя от великия закон на битието. И за извора се казва, че е силен, бързо течащ. За водата на щерната не може да се каже, че е силна. Напротив, там водата е в застой. Силно е слънцето, което дава светлина. Силен е огънят, от който излиза топлина. Силен е човекът, от ума на когото излиза светлина. Той може да опътва хората в правата посока. Ако в един дом между членовете се яви недоразумение, там всички страдат. Защо? Няма светлина. Щом майката и бащата не се разбират, и децата страдат. Неразбирането между хората гаси светлината на техните умове. Един човек имал в градината си стотици охлюви, които отглеждал за продан. Един ден той искал да направи опит с тях, да види какви възприятия имат те от външния свят. За да не излизат вън от оградата на градината, той поставил на пътя им електрическа жица, през която минавал слаб ток. Всяка сутрин градинарът наблюдавал кои от охлювите се опитвали да минат през жицата. Всеки охлюв, който минал веднъж, още отдалеч се отклонявал от пътя. Той турил знак на тези, които минали през оградата. Той си извадил заключение, че нито един от белязаните охлюви не се опитал да мине втори път оградата. Ще кажете, че охлювът е глупаво същество. Глупав е, но от една опитност не престъпва вече закона.
Те си казват, тази градина ни е достатъчна. Няма защо да се впущаме в широкия свят. И ние сме в божествената градина. Ако искаме да излезем вън от нея, не ни очаква добро. Някой не иска да живее на земята. Де ще отиде? Може ли да отиде от земята до слънцето? Сегашните хора са изгубили първичната мярка за връзката си с Бога, т.е. с любовта. Казано е, че любовта ражда живот. Дето е живота, там са и благата. Кога хората не се разбират? Когато живеят в недоимък. През деня, на светло, хората не се спъват, но вечер често се спъват. Значи, при недоимък на светлина, всеки може да се спъне. Ако изтеглите въздуха от една стая, хората ще почнат да се задушават. И тук има недоимък. Ако лишите хората от храна, те ще страдат пак от недоимък. Значи, в органическо отношение човек трябва да има здрава храна, а в умствено отношение – трезва, права мисъл. Често хората спорят по въпроса кой е на правата страна. Според мене прав е само онзи, който обича Бога и му служи. Това е закон, на който всички, големи и малки, се подчиняват. Който не обича Бога и не му служи, той не е на правата страна. Който обича ближния си, той е на правата страна. Който обича себе си, и той е на правата страна. Да обичаш себе си, това значи никога да не си пакостиш. Никога да не си създаваш лоши навици. Да не допущаш в ума си нито една лоша мисъл. Да не допущаш в сърцето си нито едно лошо чувство и нито една лоша постъпка във волята си. От това гледище, който не спазва тези правила, той не обича себе си. И тъй, не можеш да обичаш себе си, ако не обичаш Бога. Ние живеем благодарение на това, че Бог ни обича. Ако Той не ни обичаше, ние щяхме да умрем. Без любовта на Бога няма условия за живот. Понеже живеем, ние виждаме великата Божия любов, която се излива върху нас. Мнозина си купуват лотарийни билети с цел да спечелят милиони, но много често нищо не печелят. Има едно дружество на Божията любов, от което всеки може да си купи билет. Там всички билети печелят. В човешката лотария малко билети печелят, а в божествената всички до един. Въпреки това, малцина си купуват билети от тази лотария. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Сегашният свят минава през голяма криза. Индивидуална, семейна, обществена, общочовешка. И земята претърпява едно видоизменение. Никой не е господар на себе си. Никой не може да избегне тази криза, но каквото става, всичко е за добро. Който не разбира законите на живота, на цялото битие се смущава. Много естествено, той живее отгоре на леда. На леда хората могат да се забавляват, но не и да урат, да сеят и да жънат. Когато ледът се стопи, водата се използва за поливане на градини и ливади. Тогава започват да цъфтят цветята, плодните дървета да зреят. По-добре е да се топи ледът, отколкото водата да замръзва. Ние сме дошли до фазата, когато ледът е започнал да се топи. Това се дължи на Божията любов. Бог слиза на земята,
да тури нов ред и порядък. Затова е казано, че всяка власт е от Бога дадена. Има една сила в света, която е по-голяма от силата на оръжието. Има една сила, по-мощна от силата на взривните вещества. Какво ще кажете за онази сила, която може да приспие една армия от 50 000 души? Що е смъртта? Не е ли такова приспиване? Понеже не изпълняваме това, което Бог ни казва, най-после Той сам идва и ни приспива. В известно отношение човек проявява голямо лакомство за пари, за богатство. Един рибар намерил кост от човешко око и го занесъл да го продаде на царя. Царят го попитал колко пари иска за окото. Рибарят казал: толкова злато, колкото тежи окото. Лесна работа, казал царят. И той турил една жълтица на едната страна на везните, а на другата страна окото. Но везните не мръднали. Турили още много жълтици, но везните пак не мърдали. Царят се намерил в трудно положение. Най-после той се сетил за един мъдрец и заповядал да го извикат. Като дошъл той, царят му разказал всичко и го попитал какво да се прави. Лесна работа, казал мъдрецът. Сипете малко пръст на окото. Щом турили пръста, окото веднага олекнало. Така царят заплатил на рибаря само една жълтица за окото. Какво ви очаква днес? Малко пръст. Понеже сте неблагодарни и недоволни от живота, ще сипят малко пръст върху очите ви и ще станете доволни. Това е неразумно разрешаване на въпросите. Не е нужно да умре човек, за да научи истината. Тя се учи при любовта в училището на земята. Човек е дошъл на земята да служи на Бога, на своя ближен и на себе си. А разумният живот включва три неща – да познаеш Бога чрез любовта, великото благо на живота. После да познаеш ближния си, пак чрез любовта. Най-после да познаеш себе си. Познай себе си. Така са казвали още старите гръцки философи. Сегашните хора обичат себе си, но не са минали през първите два закона. Предстои им да се качват нагоре от третия закон – любов към себе си, да минат към втория – любов към ближния, а оттам – към първия – любов към Бога. Този е еволюционният път на развитие. Бог живее в нашата душа и в нашия дух. Следователно, като познаеш Бога, ще почувстваш такъв мир и радост в себе си, които ще осмислят твоя живот. Любовта към ближния е пъпка, която започва да се разпуква и цъфти. Тази любов дава условия на пъпките да цъфтят и зреят. Божията любов дава живот. Любовта към ближния дава условия за цъфтене и зреене на плодовете. Любовта към себе си е озрял плод. Това е човек с убеждение, който знае, че има една сила в света, наречена Бог. При всички грешки на хората, той седи тих и спокоен, само наблюдава, без да говори. Така Бог проявява своята любов. Каквато грешка и да направиш в умствения, чувствения или физическия свят, той казва: изправете грешката си. Даде ми се всяка власт на небето
и на земята. Това е новото в света. Всеки се бори за тази власт. С кого се бори? Със смъртта. Всеки е насочил дългобойните си уръдия срещу нея. Време е вече човек да победи смъртта, да не бъде неен роб. Който е роб на смъртта, той не може да бъде свободен. Тя е заробила както отделния човек, така и обществата и народите. Много народи е покорила тя и още много ще коси. Ако и вашата земя не възлюби Бога, и тя ще изчезне. Обаче земята признава Бога и го слуша. По негова заповед тя се движи около себе си и около слънцето. И слънцето признава Бога. Каквото той му заповядва, всичко изпълнява. Той му заповядва да изгрява и да носи благословение на всички живи същества. Да бъдем като земята, да се въртим около своята ос и право да мислим. Да бъдем като слънцето, щедро да раздаваме благата, които Бог ни е дал. Казано е в писанието: така да просветнат делата ви пред человеците, че като ги видят, да прославят Отца вашего, който е на небеса. Приемете властта, която Бог ви дава чрез любовта. Научете се да любите Бога. Научете се да любите своя ближен. Научете се да любите и себе си. Това е новото. Само така ще имате ново разбиране, нова култура. Тогава, като се срещнат двама души, няма да се гледат като неприятели, но като братя, които служат на един Бог. Само тогава хората ще разбират, че светът е създаден за тях. И животът им ще се осмисли. При това положение разсъжденията на философите за Бога, дали той съществува или не, ще пропаднат. Човек чувства това по вътрешен път. Той е свързан с физическия свят чрез тялото си, с духовния чрез чувствата си, а с божествения свят чрез онова, което дава от себе си. Човек взима повече, дава по-малко. Той се страхува да бъде щедър. Трябва ли планинският извор да се страхува да дава? Колкото повече дава, толкова повече се излива Божието благословение. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Идете и проповядвайте не от страх, но от любов и кажете: даде ни се всяка власт да мислим добре, да чувстваме добре и да постъпваме добре. Който не върви в правия път, ще се намери в положението на турците през земетресението. Земята се разигра и цели 38 села загинаха. Ако хората се откажат да служат на Бога, цялата земя ще се разиграе, и то така, че помен няма да остане от сегашната култура. Кой ще спечели тогава? Аз не бих желал земята да се разиграе. Какво ще стане с колата, ако луд коне кара? Той ще се разлудува, но от колара и хората в колата помен няма да остане. Пазете се от крайните резултати. Казваш: не ми се живее, ще се самоубия. Внимавай, че лудият кон те кара. Той е без гем и на лош край ще те изведе. Защо ще се самоубиваш? Бог не те е създал да се самоубиваш, нито да правиш зло на своя ближен. Той ти е дал всяка власт и те е пратил на земята да го прославиш. Питате: жив ли е Христос? Жив е. Той е толкова силен, че ако дойде на земята втори път,
никой не би могъл да го разпне. Преди 2000 години го разпнаха, тогава се намери дърво за него. Обаче днес Христос е толкова голям, че не може да се намери съответно дърво, на което да се разпне. Което дърво да извика днес да послужи за разпъването на Христа, непременно ще се откаже. Защо горят дърветата? По единствената причина, че послужиха за разпъването на Христа. Всички хора, които разпъват Христа в себе си, ще горят като дървата. Това са страданията, през които минава цялото човечество. Всички, които дават път на Христа в себе си и признават, че Той е възкръснал, ще се ползват от благата на живота. Човек е дошъл на земята не да се откаже от живота, но да придобие живот и да получи своето наследство – Божията любов. Наследството на човека е Божията любов, Божията мъдрост, Божията истина. Наследството на човека е животът, знанието и свободата. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Защо му се даде тази власт? За да бъде щастлив и той, и всички онези, които вярват в Христа и обичат Бога. Желая ви властта, която Бог ви е дал, да я употребите за ума, за сърцето и за душата си. Христос е човекът на изобилната сила. Христос е човекът на изобилната вяра. Христос е човекът на изобилната любов. 28-о утринно слово от учителя, държано на 24 април 1938 година, София, Изгрев.